Да направим решетките тук. Кой е? Кой отваря така, бе? Асене, който е? Резето е... Резето е всяко... Толкова са къл в тебе, Асене. Асен, човеш сега, Тя с врата я взимахме. Получих донос, че пак си крал нещо, бе. Кой е крал? Аз ли? Ти да. Моята къща само честни хора живеят. Ти ми ги разправи на шапката тез. Ти имаш ли разрешително за тинекиджийска фирма? Как имам? Имам разрешително, имам. Аз честен човек съм, не дай така, бе. Ела тук, Асен, ела да видим. Предварително ти малко, бе. Ще фанат от тебе. Ела да видим вътре какво е. Иде така, моля ти се, бе. Мале, той кой е, Асене? Кое? Ау! Как да ме кажеш сега в мазата да слизам, бе? Мале! Асене, какво е той, бе? Откъде да знам, бе? Майко, ти си като магазин, бе, Асене. Децата ги носят, детето го носи тук. Гледай, прокосмокачки, видеа. То детето... Я, да им поема тук. Детето ги носи. Вие сте с телевизора, бе, Асене. Гледай ги. То детето ги носи, бе. И те с касети и тях ли, бе? Детето, всичко детето носи, бе. Асене, той видео какво е, бе? Тошиба VST6. Не те питам какво, откъде е? Детето ги носи, бе. Детето е старши. То с Панасоник. Панасоника, детето ги носи, бе. Ами те с компютри тука. Детето ги носи, бе, старши. Асене, какво да правим? Ти още една маза имаш тука, бе. Тя на детето. Той само касети, те с касети откъде са, бе? Детето ги носи, по една ги взима детето, някой ги хвърля, бе. Тази загубен човек, бе. Значи един телефон, бе, тази. Така шо ли, празни, Ти GSM имаш тука, бе. Детето бе нищо, детето мрази да му пипат равно. Асене, този път направо в прокуратурата. Кога в прокуратурата? Този път въобще няма да ти се размире, Асене, честно ти казвам, гледай. Ма то детето ги носи, то... Айде! Откъде да знам ти дете? Знаеш така? Аз ти казах детето, бе. Детето, компютър, всичко детето. Детето си той занимава с тези работи. Хората напред отдаха, бе. Ме ти бушони нямаш, бе. Нямам, аз ток нямам. Как да нямаш ток, бе? Нали смети, бе? Дошъл тока! Как при кушони ще имам тока? Как детето си го, а? Детето ги прокара, той от малко се занимава електротехника на случай. Асене, тази машина каква е, бе? Къде е бушона, бе? Абе, къв бушон питам машината каква е, бе? Апкант. Не те питам каква е, откъде е? Детето ги носи, бе! Как ще го донесе детето 500 кила, бе? Той откъде да знае детето, бе, си пе. Той много знае, носи тук, много знае кой е. Пребери се и ти, бе!